Здравето е най-ценното съкровище, което най-лесно може да се загуби. Вероятно за това така лошо го пазим. Едмон Бушен. Александър Атанасов е млад мъж, на когото е поставена диагноза ревматоиден артрит. Това е автоимунно прогресивно осакатяващо заболяване, при което има възпаление и болки в ставите. Ако не бъде лекувано, може да доведе до пълно инвалидизиране. Незавидна диагноза за толкова млад човек. Бъди здрав, другото ще се нареди. Това е най-важното пожелание, нали? А всъщност приемаме здравето за даденост и го оценяваме едва когато го загубим. Бях на 24, когато отидох в Щатите. Когато пристигнах, здравето ми беше добре, но след първия месец играх в футбол, получих контузия, оттам глезена ми се поду. Болките започнаха с това нещо и прогресираха. Болката стана доста силна в края на август. Тогава започна болката и в другия крак. И така вече ми беше наистина трудно да ходя. Отидох на лекар в Щатите и общо взето ми препоръчаха да пия болкоуспокояващи. Така и направих, но болката не премина. След като се прибрах в България, си наложи да остана при моите родители, тъй като не бях способен сам да се грижа за себе си. В следващите 8 месеца болката се засилва и обхваща цялото тяло на Александър. Той постъпва в плевенската ревматология, оттам в София. Приложените терапии не дават резултат. Смятах, че медицината има необходимата практика в областта, за да ми помогне, но след година и 8 месеца установих, че всъщност няма отговор на моите проблеми. И така започнах с хомеопатията като просто още един шанс. Колегите поеха лечението на Александър в момент, в който той беше вече напълно инвалидизиран. Болките му бяха толкова мъчителни, че не можеше да мръдне. Ставаше от леглото само за да отиде до тоалетната и да се нахрани. Първоначалният преглед, проведен от лекуващия го хомеопат, бе отнел час и половина. Разгледах пълната тоталност на случая. Това са всички физически характеристики, психологичните особености и генетична предопределеност на пациента, които определят неговия личностен тип. В повечето случаи, както и в конкретния, емоционалните проблеми провокират болестта. По пътя на лечението Александър променя и поведението си. Учи се да не задържа чувства на гняв и омраза в себе си. Започва да разбира околните по-добре и значително подобрява отношенията си. Лекуващия хомеопат, който работеше по случая на Александър, се консултира с мен при изготвянето на анализа на заболяването. Беше голяма отговорност да се подбере лекарство в подходящото разреждане и с правилната схема на прием. Болкоуспокояващи вземах година и 8 месеца, но 18 дена след като ми беше предписано хомеопатичното лекарство, успях да ги спра напълно. Все още имах силни болки, но ми беше възможно придвижването вкъщи, което преди не беше възможно. И тогава наистина усетих, че има реално подобрение и че това наистина работи. Установихме и, че всичките болки на Александър намаляват, когато се направи студен компрес, а в повечето случаи пациентите с ревматични болки се облегчават след горещи компреси и затопляне. Това е уникално за него. Тази уникалност има смисъл в хомеопатията, защото всеки човек е различен, а хомеопатията е наука, която подхожда на хората. С автоимунното заболяване, което Александър има, наред с хомеопатичното лечение, задължително трябва да спазва и хранителен режим с повече естествени продукти. По-свежа, органична храна, която няма да увеличи автоимунната реакция на организма. Това е така наречената автоимунна диета. Ям зеленчуци, плодове, риба, пилешко, ядки, пия само вода, чайове и ориз. Без млечни продукти, без тестени, без захар, сол. Александър се върна в живота. Наблюдаваме клиничните му резултати. Скоростта на отаяване на еритроцитите при него беше много повишено и намаля.
Имаше повишен С-реактивен протеин, част от възпалението, който също спадна. Тестът за ревматоиден артрит показа намаляване на стойностите, така че на клинично, патологично ниво можем документирано да отчетем подобрението в състоянието на пациента. Усещах прогрес едва ли не всяка седмица. Усещах как мога да се движа все повече и повече. И докато същото лято вече можех да се движа с километри, без почивка. Искам да се възстановя напълно. Да си възвърна здравето. Каквото беше преди. Всеки е господар на собствения си живот, не някой друг. Ти трябва да прецениш колко качествено живееш живота си. Животът ти е ценен, само ако ти самият го смяташ за такъв. Всички трудности ме научиха да не се отказвам. Така, това беше едно добро преживяване за мен. Научих доста неща, като едно от тях е, че хомеопатията вече е мой единствен начин за лечение. Специалистите от Асоциацията на лекарите хомеопати в България са преминали задълбочено обучение по класическа хомеопатия. Най-близкият до вас лекар може да намерите в сайта на асоциацията.